Уважаеми колеги, ракът на пикъчният мехур е едно от най-честите срещани заболявания, като заема 4-то място след карциномите на простатната жлеза при мъжете, на белите дробове и на дебелото черво и представлява около 5 до 10% от всички малигнени тумори в Европа и Съединените щати. Наблюдава се полов диморфизъм в полза на мъжете, 75% по-висока заболеваемост в сравнение с тази при жените. Пикът на заболяването се наблюдава около 60-65 годишна възраст. В 95% от случаите карциномът на пикочният мехур произхожда от така нареченият преходно-клетъчен епител, който покрива неговата вътрешна повърхност. Туморите на пикочният мехур могат да нарастват както навътре в кухината на тумора, екзофитна форма, така и да проникват по-дълбоко в стената му, ендофитна форма. Основните фактори, определящи степента на разпространение, съответно прогнозата и преживяемостта на това заболяване, детерминиращи стадия на туморният процес, са хистологичният вариант на тумора и клетъчната инвазия в мехурната стена. Според хистологичният вариант на туморите, уротелните карциноми се разделят на две големи групи – неинвазивни уротелни лезии и уротелен карцином. Уротелният карцином представлява най-голям интерес за онколозите поради неговият агресивен характер. Уротелните карциноми от своя страна се подразделят на инфилтриращи уротелни карциноми с ниска степен на инфилтрация, които представляват високо диференцирани уротелни карциноми с индекс на клетъчна пролиферация G1 и високостепенен инфилтриращ уротелен карцином, като тази група карциноми включват умерено и ниско диференцираните уротелни карциноми G2 и G3. Инфилтриращите уротелни карциноми, които са с висока степен на инфилтрация, показват склонност към хематогенна дисеминация в организма на пациента. Според ТНМ класификацията, публикувана от 2017 година, прогнозата на заболяването зависи и от Т-стадия на заболяването, като туморите, които са с по-висок Т-стадий, съответно Т2, Т3 и Т4, имат по-лоша прогноза. При Т2 туморът прониква в мускулната тъкан на пикочният мехур, при Т3 в околните тъкани, а при Т4 туморът инфилтрира околните на пикочният мехур органи и структури. Рискът от рецидив на заболяването и развитието на далечните метастази зависи от степента на малигненост, грейдинга на тумора и от стадия на заболяването. Съответно, колкото по-ниско диференциране туморът и по-дълбоко инфилтрира мехурната стена, толкова повече рискът от рецидив и прогресия на заболяването се повишава. Установено е, че рискът е по-висок при множествените, отколкото при единичните формации. Радикалната цистектомия е златен стандарт за лечение на мускулно-инвазивен рак на пикочният мехур, както и на някои форми на неинвазивен карцином. Коректното предоперативно стадиране на далечните костни метастази при болни с показана радикална цистоскопия е от изключително важно значение за определяне на оптималния терапевтичен план. Наличието на метастатичен процес в скелета е контраиндикация за провеждането на радикална цистоскопия. Метод на избор при тези случаи е палиативната хирургична интервенция или комбинираната мултидисциплинарна терапия, включваща химиотерапия и лъчтерапия. Целотелесната костна сцинтиграфия е високо чувствително и специфично нуклеарно-медицинско изследване за адекватното стадиране на заболяването, който се прилага рутинно за ранна диагностика и определяне на степента на разпространение на вторичните костни лезии. В САЩ е проведено кохортно проучване на популационно ниво, предназначено да оцени ролята на целотелесната костна сцинтиграфия за предоперативното стадиране на болни с карцином на пикочният мехур, при които е показана радикална цистектомия, обхващащо периода от 2004 до 2011 година. Анализирани са данните на 5573 болни, при които е проведено радикално лечение. При 31% от пациентите, които са на възраст между 66 и 99 години, е проведена предоперативна костна сцинтиграфия. В това проучване се установяват костни метастатични огнища при 27% от болните с висок риск. Резултатите от това кохортно проучване показват, че основните индикации за стадираща целотелесна сцинтиграфия при болни с високо рисково заболяване се определят от следните критерии. Локално авансиран туморен процес в стадии Т3-Т4, ниско диференциран хистологичен вариант G3
с мускулна инвазия на стената на пикочният мехур, повишени стойности на алкална фосфатаза и клинична симптоматика от страна на костните и ставните структури. С оглед повишаване специфичността на изследването се препоръчва провеждане на компютърна томография или SPECT-CT изследване при неясни сцинтиграфски образи с оглед диференциална диагноза на бенигнани от малигнани промени в скелета и повишаване специфичността на костната сцинтиграфия. Хибридните SPECT-CT образи дават възможност за установяване на метастатични лезии в тазовите кости в някои от случаите с суперпулация на активността поради ретенция на урината в пикочният мехур. Това има практическо значение за точната делиниация на таргетния туморен обем при планиране на стабилизираща оперативна интервенция или при провеждане на палиативно лъчелечение. Това е един демонстративен клиничен случай на болна с карцином на пикочният мехур. Целотелесната костна сцинтиграфия показва неравномерно разпределение на активността в пикочният мехур, хидроуретер и хидронефроза, неравномерно разпределение на въведения остеотропен радиофармацевтик в областта на 12 и 11 торакални прешлини, както и в лявата тазобедрена става. На прицелните SPECT-CT образи се визуализира инвазивният тумор в стената на пикочният мехур, както и една голяма мекотъкана формация, която деструктурира тялото на 12-ти торакален прешлен и компримира медула спиналис. В областта на лявата тазобедрена става се установиха дегенеративни коксартрозни промени. Това е друг клиничен случай на болна с карцином на пикочният мехур и десния уретер с локално авансирало заболяване, ниско диференциран тумор след проведена радикална десностранна нефролектеректомия и след химиотерапия. При тази болна бяха установени хепатални метастатични лезии. На целотелесната костна сцинтиграфия се установи хиперфиксация в областта на дясната илячна кост, както и дясната пубисна кост. На SPECT-CT образите се визуализира мекотъкана формация, намираща се непосредствено пред дясната илячна кост с наличието на макрокалцификати, което обуславя и свързването с маркираните фосфатни комплекси, която инфилтрира и деструктурира по съседство намиращата се дясна илячна кост, както и остеосклеротични лезии в областта на пубисната кост. Това е друг клиничен случай на болен с карцином на пикочният мехур след проведен тутур G3 стадии с мускулна инвазия и костни метастатични лезии. Проведена е лъчтерапия, химиотерапия и терапия с остеомодулатори. На костната сцинтиграфия се визуализират множествени хиперфиксиращи метастатични лезии в целия аксиален скелет, които кореспондират с остеосклеротичните лезии, установени на компютър-томографските проекции. Това е поредният клиничен случай на болна с карцином на пикочният мехур и левият уретер, ниско диференциран тумор след проведена радикална левостранна нефроуретеректомия и след химиотерапия. В областта на лявата тазобедрена става е проведено ендопротезиране по повод патологична фрактура на лява бедрена кост. На целотелесната костна сцинтиграфия се установиха множествени костни метастатични огнища в областта на ацетабулума на лявата тазобедрена става, в дисталната трета на поставената ендопротеза на лявата бедрена кост, в областта на лява коляна става, тибията, които са сигнификантни за прогресиращ метастатичен процес в скелета. Уротелните карциноми на горния уринарен тракт са редки тумори, представляващи от 2 до 5% от всички уротелни заболявания. По-често уротелните тумори на горния уринарен тракт засягат кухинната система на бъбрека и само 25% са разположени в уретера, като най-често се засяга дисталната му трета 70%, средната трета 25% и рядко се срещат в проксималната му част. Множествените лезии се срещат при 10 до 20% от случаите, двустранното засягане изключително рядко. Тези тумори са агресивни и в около 60% от случаите заболяването е в инвазивен стадий в момента на поставяне на диагнозата, за разлика от преходно-клетъчният карцином на пикочният мехур, при който този процент е между 15 и 25%. Наличието на съпътстващ карцином инситу се среща при около 11 до 36% от пациентите с уротелен карцином на горният уринарен тракт и е лош прогностичен белег. От изключителна важност е провеждането на прецизна диагностика с цел екзактно стадиране на тумора с последващо правилно клинично решение за неговото лечение. Стадият и степента на диференциация на тумора са важни прогностични фактори при това заболяване.
При локално авансиралите тумори на горния уринален тракт прогнозата е по-лоша и те имат склонност към хематогенна дисеминация в организма на пациента. Така, например, при тумори Т2 туморът прониква в мускулната тъкан на пиелона или уретера в зависимост от локализацията на първичния тумор. При Т3, при тумор локализиран в бъбречното легенче, туморът прониква в околната масна перипиелонна тъкан или в бъбречният паренхим. При Т3 за уретера туморът прониква в периуретралната масна тъкан, а при Т4 се ангажират околните тъкани или се инфилтрира периреналната масна тъкан. Това е една демонстрация на локално авансирал тумор в областта на каликсите на бъбрека с инфилтрация на периреналният паренхим или на периуретралната масна тъкан при този пациент. При Т4 при локално авансирал карцином на легенчето на бъбрека е инфилтриран тялото на съседно разположеният прешлен, а тук имаме един голям локално авансирал тумор в легенчето на бъбрека, който инфилтрира бъбречната капсула. Клиничната симптоматика при тумори на горния уринарен тракт се манифестира най-често с хематурия и хидронефроза. Предоперативните данни от образните изследвания за наличие на хидронефроза с или без бъбречна обструкция при високорискови пациенти се свързва с по-лоша прогнози на предния стадий на заболяването. При стратифициране на риска при уротелните тумори на горния уринарен тракт, публикувано от Европейската асоциация по урология, на първо място като лош прогностичен фактор при високорискови пациенти е посочена хидронефрозата. Поради тези причини е направен анализ на данните от проведено ретроспективно проучване за предоперативна диагноза на ипсилатералната бъбречна обструкция хидронефроза, както и за определяне на разделната релативна бъбречна функция при уротелни тумори на горния уринален тракт. За тази цел са направени компютър-томографска урография и динамична нефросцинтиграфия, като резултатите от образните изследвания са сравнени с патохистологичните данни след хирургично лечение, в случая радикална нефроуретеректомия при всички болни. Проучването е реализирано в клиниката по урология на онкологичния център в университета Томас Джеферсън в Филаделфия за периода 2001-2013 година. 82 от тези болни са изпълнили критериите за включване. При 31,7% от пациентите се установява локално авансирала болест в Т3 или Т4 стадии, докато при 63,4% туморът е диагностициран в по-ранен стадий Т2. Критериите за ипсилатерална бъбречна обструкция са детерминирани от получените ретенционни нефрограми, визуализираната бъбречна кортикална атрофия с асоциираните хидронефроза, хидрокаликоза, пиелектазия или хидроуретер и определената релативна бъбречна функция. Въз основа на получените резултати от образните изследвания могат да бъдат направени следните изводи. При 38,5% от болните с локално авансирано заболяване се установява ипсилатерална обструктивна уропатия, като процентът за болните в Т2 стадии е 37,5%, т.е. не при всички болни в напреднал стадий на заболяването се наблюдава пълна функционална ренална обструкция. При 70% от болните с ипсилатерална обструкция първичният тумор е локализиран в уретера, което се оказва най-важният фактор, причиняващ пълна обструктивна уропатия. Друг основен извод, който е направен, касае значението на разделната релативна бъбречна функция за определяне терапевтичното поведение при уротелните тумори на горния уринарен тракт. Златният стандарт за лечение на пациенти с тези тумори е радикалната нефроуретеректомия с резекция на стената на пикочният мехур. При болни с двустранно нарушена бъбречна функция това лечение е неприложимо, като се прилагат алтернативни оперативни интервенции, целящи съхранение в максимална степен на функциониращ бъбречен паренхим, или се подхожда комплексно, включвайки други лечебни методи, като химиотерапия и лъчелечение. Приложението на аспектите и метода повишава в значителна степен диагностичната точност на динамичната нефросцинтиграфия за установяване на причините, наличието и степента на предоперативната бъбречна обструкция. Това е един демонстративен случай на болен с мултифокален рецидивиращ карцином на пикочният мехур със съмнение за уретерен тумор в ляв уретер
и поставена нефростома в ляво. Динамичната нефросцинтиграфия с последващо SPECT-CT изследване показа нефрограма от хидронефротичен тип в ляво и съхранена ренална функция на десният бъбрек. На тази динамична сцинтиграфия виждате наличието на активността в левия бъбрек поради наличната хидронефроза. Релативната бъбречна функция ляв-десен бъбрек е съответно 35,5 към 64,5% в полза на десният бъбрек. SPECT-CT образите показват в дисталната част на левия уретер наличието на туморна формация със съответните размери, както и оголемени единични парааортални лимфни възли. След левостранната нефроуретеректомия, която беше направена при този болен, се доказа наличието на уретерен карцином. Това е друг случай на болен с тумор в дисталната част на левия уретер с направени предоперативни образни изследвания, доказващи тумора и проведена левостранна нефроуретеректомия през 2017 година с доказан уретерен карцином. На контролната динамична нефросцинтиграфия се установи нефректомичен тип крива поради направената левостранна нефректомия и една нормална нефрограма за десният бъбрек, която показва съхранена функционална активност на единственият останал бъбрек. SPECT-CT образите показаха един съхранен паренхим на десният бъбрек с нормални размери и локализация. Благодаря за вашето внимание.